Здравейте на всички. Не сме се събирали доста отдавна. Дълго време имаше период на пандемия, на ограничения. И в предвид предстоящото лято, което още не може да почне, и това, че доста хора ще излизат отпуски, решихме да направим една среща преди началото на лятото. Надявам се, след ваканцията да може да продължим отново, да няма проблеми, да има хора така и желаещи да се подготвят с теми, с биографии на личности, на пуритани и на реформатори, за да може така да имаме една по-богата палитра. Понеже последните пъти, за съжаление, нямаше много хора, които да се подготвят и се налагаше аз да говоря. Тъй, че се надявам да се включат по-нататък и други хора. Така, разсъжденията, които искам да кажа и темата, която е обявена в Фейсбук, темата е Божието всевластие и Неговата любов. Повод за темата съм и така прочитането на няколко книги и разсъжденията върху тях. Една от последните, които така четах, е на Йон Мъри. Аз понеже чета на руски, не винаги заглавията на или имената на български, така съм сигурен, че ги произнасям правилно. Която се казва, той има две книги, които е написал за Спърджен. Едната книга е Забравяне на Спърджен, като той, за разлика от много други богослови, които разглеждат други аспекти на живота на Спърджен, той се съсредоточава на богословието на Спърджен, което самият той казва, че няма как да бъде отделен от самата негова личност, докато повечето негови биографии говорят за това колко велик проповедник е, но не се докосват до неговото богословие, което всъщност е същината и на неговите успехи като проповедник. А пък втората част е Спърджен против крайния калвинизъм. Само взето ме посъветваха много да не работя с термини, които не всеки разбира, но в случая няма как така да ги избегна. Няма да ви досаждам с такива термини. Като тази така борба е била още в началото на неговата проповедническа дейност, когато е била още на 20 години. В общи линии крайният калвинизъм се изявява в това, че поради убежденията в Божието всевластие, че Бога, който привлича хората и избира определени хора, които да покаже към тях, да покаже милост, тези хора се отказват да призовават невярващите към покаяние и поради факта, че те смятат, че това ще бъде лицемерно да говориш, да призоваш хората да се покаяват, при условие, че не знаеш тия хора дали Господ ги е избрал или не ги е избрал. И те са чакали да видят някакво действие на възраждане в тези хора, действие на Святия Дух, за да може да направят крачката да го призоват. Фактически тяхното благовестие се свеждало до историческо представяне на изкупителното дело на Христос, без да има призив. Което, когато четем Евангелията, виждаме, че това нещо противоречи на това, което е правил самия Христос. Христос в призива си, той не е бил лицемерен. А напротив, той е бил искрен. Ако погледнем стиховете, където се казва елате при мене и пийте вода и ще станете извор на жива вода, причите, които Христос разказва, особено тази
притча за царя, който покани гости на своята сватба. Първите гости отказаха, вторите... Той каза, идете навсякъде и съберете хора от пътищата, от оградите и ги поканете. Тоест, от страна на Бога има един призив, който, пак повтарям, той е искрен, не е лицемерен и показва неговата любов към погиващия свят. Едно от много силните места, където се изразява този призив на Бога, е в Исаия 55 глава, където се казва: о, видите, кои сте жадни, дойдете всички приводите, и вие, които нямате пари, дойдете, купете таящи. Да, дойдете, купете вино и мляко, без пари и без плата. И така нататък, може би ще прочетем следващия стих след това. Спърджен за крайните калванисти казва следното. Той казва: това са хора, които изключително много се възхищават на доктрината за Божието всевластие. Но, за съжаление, възхищавайки се, както и ние, естествено, аз това казвам на мои приятели вярващи, които не са достигнали до тези убеждения, казвам: когато ви един ден разберете тази доктрина напълно за Божия избор, за Божието всевластие и суверенност, суверенитет, ще изпитате такова удовлетворение от това, че се прекланяте пред тези Божии качества, и наистина преживяването е на едно пълно смирение пред Бога, нещо, което, нали, носи естествено и нашето удовлетворение, защото ние сме създадени, за да може да се покориме напълно на Бога, и тогава сме най-удовлетворени, и тогава изпълняваме целта, за която, една от целите, за която Господ ни е създал, както се казва в Уестминстърската катехизис, че основната цел на човека е да прославя своя Създател и да се радва завинаги в неговото присъствие. И на практика обаче тези крайни калвинисти пропускат Божията любов. И това, което сме си говорили така, нали, в нашите среди помежду си, че много е важно един вярващ човек да държи баланс между всички доктрини и между всички качества на Бога. Когато се наблегне повече на някои от качествата, се пренаблегне други, тогава се получава изкривяване на истински и на пълния образ на Бога. И това нещо го виждаме и на... Само секунда. Този призив, който го има и в Исаия, го има и в Новия Завет, в Йоан 7 глава, в който Христос казва се: в последния ден, великият ден на празника, Исус застана, казвайки, ако е жаден някой, нека да дойде при мене да пие. Ако вярва, някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от утробата му, както рече Писанието. Само за секунда ще ми извините.
предполагам, че ако си поставил темата... Не, не. Аз понеже няколко неща изведнъж малко блокирах. Това, което се получава при крайните кавалисти, за съжаление, нали, може във всеки един от нас да се получи, е, че аз пак повтарям, получава се един вътрешен, вътре в нас един изкривен образ на Бога. Нали. Както казах, те наблягат на Божието всевластие, но пропускат Неговата любов. Друга такава книга, нали, която четох и която така ме наведе на тия мисли, тя говори за следното нещо, че заради лъжата на Сатана, която в Едем Сатана излъга Ева и на практика Адам, е това, че поставя под съмнение Божията благост и Божиите добри намерения. Тоест, изкриви образа на Бога като един Бог, който е дребнав, който сякаш не иска човек да е щастлив, а иска да бъде натиснат под определени правила и заповеди. И, за съжаление, тази лъжа подсъзнателно живее във всеки един от нас. И сякаш, нали, така се извинявам, че през цялото време повтарям този израз крайните кавалисти. При крайните кавалисти се получава така, сякаш те поставят някакво условие пред невярващия човек, което той трябва да изпълни, за да е достоен за да приеме благодата. Нещо, което той трябва да направи, или примерно да се види в него някаква степен на покаяние, за да може на него да му се благовества и да се призове да приеме Бога и да се покая. И това, тази условност, която те вкарват, всъщност това, нали, е дело на Сатана, в някаква степен, отново казвам, я има в нас. Подсъзнателно, даже ако всеки си спомня, нали, когато е повярвал, нали, в борбите, които е имал в началото, падайки в, след като е повярвал и след първата любов, както се казва, нали, падайки в определени стари грехове, в един момент първоначалната му реакция е да вземе да си казва сега, другия път ще положи повече усилия и няма да падне, и всъщност се получава обратното. Нещата стават по-зле. Това е отделно с живота си. Човек се опитва, въпреки че е повярвал, нали, по благодат и той знае, че спасението е чрез вяра в Христос, на подсъзнателно ниво вярващия човек се опитва да заслужи одобрението на Бога с дела, което е тип законничество и което е пак на този подсъзнателен изкривен образ на Бога. И съответно това подсъзнателно, като, нали, аз ще кажа и автор на тази книга, която така съм чел на Синклер Фъргюсън, темата му е законничество и антиномизъм, като той казва, това са два едноячни неприличащи си близнаци, които всъщност не са противоположно състояние, и двете са заради тази лъжа, един изкривен образ на Бога. Този, който е законника, се опитва да заслужи чрез дела благоволението на Бога, докато всъщност и двамата не разбират целта на закона. Целта на една от целите на закона е фактически Бог в нея проявява неговата любов и грижи към човека. И единия законника приема този закон като тежест, която не може да носи, а пък антиномистът я отхвърля като нещо, което е лошо, и всъщност и двамата не разбират ролите на закона. И на практика Синклер Фъргюсън каза, за лекарството за двете неща е Евангелието. Тоест Евангелието и самото продължение на Евангелието, и той казва, самото Евангелие всъщност е Христос, който, аз пак се връщам към това, което казах в началото, че аз може би нямам опита така да говоря, да го представя по най-добрия начин, но пак казвам, тази искреност, просто така, ако се задълбочиме, четейки, нали, словото,
това предлагане от страна Христос на самия себе си, без да поставя условия, без да иска нещо, е нещо, което е в състояние да стопли нашите сърца и фактически да излекува тези състояния, които ги има най-вече на подсъзнателно ниво, защото никой не си казва Бог е такъв. Но подсъзнателно и на равнището на сърцето той приема по някой път Бог като Бог, който не е достатъчно открит, не е достатъчно напълно ни приема, като че ли ни поставя условия, прегради, за да заслужиме неговото благоволение. А виждаме в притчата за блудния син, като че ли големия брат очакваше да види някаква степен на покаяние на своя брат, за да приема неговото завръщане, докато баща му всъщност го посрещна с отворени обяти, без да му поставя никакви условия за неговото завръщане. И този образ за Бога някакси в нас е малко изкривен и ако ние го постигнем, фактически ще получим промяна на нашето сърце. Лошото е, че това подсъзнателно състояние на сърцето ни, което пак казваме заради лъжата на Сатана, която изкривява Божия образ, за съжаление в последствие има и практически, освен за нашия личен живот, за съжаление ни влияе на отношенията с хората. Защото ние по същия начин поставяме условия на хората, за да бъдат приети от нас или одобрени, или в нашата компания. И пак казвам, нали, лекарството е Евангелието или Божията любов. Това, което така, нали, аз за пръв път го срещам като мисъл, съответно и още една книга на Пол Хем, така се връзва с всичко, което чето, която мисля, че беше призивът, но той разглежда темата, която е за практиката в съвремието с покана, нали, излизане отпред и молитва на покаяние, което, нали, преди да човек да знае дали този човек наистина е новороден, му се казва, че той е Божие дете вече. Но покрай това той всъщност разглежда реално как Бог наистина призовава човека към себе си, че той го привлича, нали, със своята любов и този нелицемерен призив към човека. И другото, което е, че при крайните калвинисти това възвеличаването на Божието съвластие, пренебрегването на неговата любов, фактически тях ги лишава, както и може би ако ние погледнем самите нас, лишава ги от едно състрадание и съпреживяване с този погиващ свят. Тоест много често ние се успокояваме с мисълта, Господ е този, който ще извърши своето дело. Но сякаш в един момент ние вдигаме ръце и сякаш се отпускаме и нищо не правиме. Даже говоря за себе си. Сме склонни това нещо да бъде в нас. И това, което така ме впечатли в тия книги, които прочетох, е, нали, истината, която знаем, че както Божието всевластие едновременно живее с истината за Божието всевластие, доктрината за Божието всевластие живее с доктрината за човешката отговорност и те не си противоречат по никакъв начин. Тоест, както ние уповаваме на Божието действие в хората, за които се молиме, в същото време не трябва да пренебрегваме това, което ние трябва да направим. Това, че Бог призовава хората към покаяние чрез нас и чрез Своето Слово,
не означава, че към невярващите хора не може да се призовава, те да се призовават да използват средствата на, на благодатта. Като четене на Словото, въпреки че не са повярвали, това са неща, които ние може да ги призоваваме, независимо от това, че разчитаме на Божието действие. Тоест, те не са необходимо условия, за да Бог да ги спаси, но те са добри средства, както пуританите ги наричат. Тоест, няма противоречие в това, което ние правим и това, което Бог прави. И това, което, че Бог прави нещата, не означава, че пак ние ще скръстиме ръце. И също време, сам може би някой няма да са съгласни с мене, нали? Но това, което прочетах вече ми се губи в коя от книгите, е, че малко и предисловие даже ще кажа направя. На Доналд Карсън бях чел една книга Трудното учение за Божията любов, в който той разкрива пет аспекта на, на Божията любов. Първият аспект е любовта между отец и син и син и отец. Вторият аспект е любовта му към погиващия свят, който се изразява в Йоан 3.16, почва отваряне на скоба. Третият аспект е аспекта на любовта му към, към избраните, която е по-различна от тази, която е към всъщност това е четвъртия. Третият аспект е любовта в неговото провидение към целия свят. Четвъртия, нали, аспект е към неговите избрания, която е по-различна от предишната любов. И последният вид любов, който аспект, който той показва, е условната любов, т.е. който от нас има деца, нали, знае, че да, момент, когато, да кажем, неговия син изпълни нещата, които трябва да изпълни, нали, бащата му купува билет за кино, отиват заедно, хапват торта в сладкарница, т.е. това е любов, която е с условия. И ако сина не слуша, той ще бъде наказан, но това не означава, че бащата не обича сина си. Но условната любов е тази, която... Тоест, Бог по същия начин винаги не обича, но когато ние го слушаме, любовта му е по-особена към нас. И Доналд Карсън казва, че ако се наблегне по-отделно на един от тия аспекти, се пренаблегне другите, а те са едно всъщност. Всичките тези аспекти, те затова са, се казва, че аспекти не са отделни видове любов. Ако се наблегне един от аспектите, се пренебрегне другите, се получава изкривен образ за Божията любов. И това, което така ще завърша, нали, пак казвам, някой може да не се съгласен с мен, но на мен много така ме впечатли като разбиране, че не противоречи. Аз, нали, в началото, като приех реформаторското богословие, нали, се сблъсках с няколко неща, пак ще се върна, нали, на крайния калвинизъм, който много хора, които така може би най-вече споделяха във Фейсбук свои мисли, и даже това е проблем между другото на крайните калвинисти, което е доста крайно, но че едва ли не хора, които са арминяни, не приемат реформаторското богословие, може би те не са и спасени. И другото е едва ли не, че Бог мрази човека, обаче заради това са неща, които съм съхранил в началото в интересницата и съм ги приемал. И едва ли не е смисъл, само заради жертвата Бог гледа благосклонно, което е, не е вярно, защото инициативата за, за спасението е на Отец. Йоан 3.16. И тогава Йоан 3.16 много хора обясняваха спрямо превода на думите, че думата свят не е целия свят, и даваха примери, но какво искам да кажа същността е, че първо, нали, както в тук 55-та глава на Исаия, нали, по-нататък аз не си водих нарочни бележки, защото по някой път, като си водя бележки, се обърквам още повече, но по-долу стихове, където Господ казва, моите мисли не са като вашите мисли. И някак си първо
самия Спърджен казва, нали, как в един момент ние призоваваме хората да се покаят, обаче всъщност Бог не е избрал всички. И той казва, как се получава това и защо Бог иска това от нас. Казва, аз това не знам. Макар че може би не го цитирах много точно, но т.е. Много християни се опитват да бъдат изцяло рационални в своето мислене и в своето разбиране на словото и на доктрините, което не означава, че ние трябва да изхвърлим ума си. Но трябва да сме с идеята, както се казва и в 29 глава, 29 стих на Второзаконие, където се казва, че това, което Бог е скрил, то е за него, то е негово, а това, което е открил, е за нас и за нашите деца. И има неща, които не разбираме, но ги приемаме чрез вяра. Тоест, Бог наистина, както се казва и на други места, не иска да погине никой. Но как в същото време Бог избира, само показва мил, само към прави хора, ние не можем на 100% да го, точно както казах, рационално да го осъзнаеме, но го приемаме чрез вяра. Защото ако приемаме, че Йоан 3:16 не е верно, тогава ние това става спънка. Точно за това, което се опитвам така да изясня през цялото време, е, че ако ние имаме всяко от съмнение в благосклонността на Бога към хората, това нещо ще се отрази в нашето мислене, в нашето отношение към другите. Точно с Йоан 3:16 ясно се казва, че за мен това е най-точният стих, който говори за лимитът атонмент. За кое? За лимитът атонмент. Ограниченото или конкретното изкупление, както каза Спрол. Да, и Спрол го обяснява точно с това, че с Бог, нали, ме става въпрос за различни боли. God benevolent will, това е... Той иска да се, нали, да се покаят всички, но всъщност ние знаем, че ако той не е добруди човека, човек няма как да се покая. И това не си противоречат двете неща. Даже аз не искам да се сръвча точно върху Йоан 3:16, но това е същината, че пак казвам, Христовия призив и Христовата любов, тя не противоречи на другото. Тоест, макар че ние не можем да го разбереме. Проблема е, че понякога, като кажем света, мислим за хората, да. А всъщност думата космос, която е използвана, означава повече, в смисъл, като погледнем писанието, отношението на Бог към творението, като творец. Да. А псалмите, отношението на Бог към животните, към цялото творение, нали, това говори за влиянието, отношението, което има, нали, и изкуплението към творението като цяло, което ще бъде, в крайна сметка, то очаква да влезе в съвършен, в свободата, нали, на Божиите синове, славата на Божиите синове при освобождението от греха при второто пришествие на Христос. Знаете, тук пише пак Йоан 3:16, за да не погине нито един, който вярва точно в него. Така. А вярва да дар от Господа, той дава на който иска. Да. Абсолютно. Това не значи всички хора, които точно вярва. Така. Добре, аз не искам да задълбочавам на този стих. Да. Не, просто се... Да, въпросът е, че света не се ограничава дори до хората там, като се използва. Да. Това е... Просто съвременно западно мислене, докато ако влезем в малко... Национално мислене, да. Което почва от 12 век някъде. Да, а хората, когато са мислени на време, са много по-холистично за света около себе си, материята. Въпросът е, че там, където Христос казва, нали, Бог казва, аз не искам неправения да загине. Той го казва искрено, той не го казва с една скрита мисъл. Аз това го казвам, а в същото време ще спаса определени хора. Ако се опитваме рационално да си обясниме нещата, влизаме в една глуха и най-лошото, аз пак казвам, ние се лишаваме от тая топлина, ако мога така да кажа, която идва в нашите сърца, когато ние нямаме никакво съмнение към този призив и към това желание на Бога хората да се спасят. А това, че той спасява определени хора, това е тайна. В някаква степен. За мен това е една приоткрита завеса, която леко се открехва,
но не изцяло, не изцяло и не, не е в нашите възможности, не е дано да разберем до край. Няма нужда да разберем до край. Мисля, че става ясно, че просто има избрани в Христос преди създаването на света. Да, но защо казвам, Бог призовава искрено всички, а спасява само определени. Мнозина са призвани, мнозина са избрани. Една друга се срещам, зали крайните ковенисти, се получава един елемент, тя са по-католици от папата самия. Калвин никъде не говори, значи той цитирам по памет неговото там институт или християнско телевидение, той казва, Бог наистина избира кои ще спаси. Но тъй като ние не знаем кои са спасените, трябва да се отнасяме с всички хора, като са участници в небесното съграждане на небесното царство, са участници в подобно мога да си спомнят цитични израз. Тоест, ние трябва да се отнасяме към хората, трябва да благоверим, че не знаем кои се спасат. Абсолютно. Това е заповед. Да. Самия не е толкова крайен, колкото калвинистите. Не, не, някои калвинисти, да. И това, което исках да кажа, нали, разбирането на заборен суверенитет и избор, когато не е балансирано с неговата любов, се получава една сянка в нас, която аз така се опитах да представя в няколко аспекта, ще ни създаде проблеми. Първо проблем да благовестваме, защото и второ пак казвам, просто ние подсъзнателно си изграждаме един образ на Бога, който неговата любов към нас е условна. Може да ще позвучи една секунда. Да. Значи, ти добре го очерта това. Всъщност нещо, което много драстично различава автентичния калвинизъм от арминианството и от крайния калвинизъм е, че всъщност в калвинизма всичките прекрасни съвършенства на Бога, наричани още атрибути, са в съвършена пълнота изявени и в абсолютна хармония и връзка помежду си. Тоест, ние когато говорим за суверенитет, говорим за любящ, свят, справедлив суверенитет. Когато говорим за Божията любов, говорим за суверенна любов. Нали? Тоест, той показва специална любов към те, които още преди сътворението на света е решил да бъдат осиновени в Исус Христос. Нали? Любов, която обаче той има към творението като цяло, не е пренебрегната още благодат, така наречената. Нали, благодата е суверенна също. Нали, това, докато при крайния калвинизъм се издига, както арминяните издигат Божията любов над суверенитета на всичко останало, така крайните калвинисти издигат суверенитета над любовта и всичко останало и отново се получава някакво такова изкривяване. Както казвам, момче с много практични последствия. Идеите имат последствия, доктрините имат последствия в реалния живот. Да, аз между другото съм се чудила защо някои хора, които така разбират доктрините за избора и за призоваването и за тоталната поквареност, може би най-трудно им е да разберат точно limited atonement. Понеже съм чувала за 4 точкови калвинисти, за мен всичко е толкова логически свързано, че ако разбереш първите 4, няма как да не разбереш 5-та. Алмиралтейци се наричат така наречени 4 точки, те не са калвинисти всъщност. Yes, истинския смисъл на думата, въпреки че нали, истината е, че тая тюлип е дефиниран доста по-късно. Нали, до голяма степен при Дорт, нали, Дортския събор, като отговор на арминянската ерес или заблуда. И всъщност нали, много спорят, да, дали, всъщност при Калвин го има този аспект, но го има. И при Беза, неговия наследник, е още по-ясно очертано, нали, че има нали, конкретно... Аз мисля, че много по-добре използваме конкретно изкупление, защото истината е, че и арминяните ограничават всъщност изкуплението. Така че, когато кажем ограничено изкупление, нищо не казваме, което да е стриктно калвинистко, така, защото арминяните пък ограничават силата на изкуплението. Нали? Тоест, то е, спасението е потенциално възможно. Ние ограничаваме, нали, според тях, така обхвата, или по-скоро фокусираме да с това е справен много, много прецизен в това да говори за конкретното изкупление. Но не, че Ники, точно аз пак само напомням, че въпречко, нали, аз искам или призовавам всеки да се замисли дали
изясняването е точно това, което сега правиме, защото ние пак се връщаме към изясняване на калвинизма. Аз не искам точно да се връщаме към изясняване на калвинизма. Аз искам по-скоро да подчертая, че съсредоточавайки се на основните доктрини, на нас не се губи доктрината за любовта и всеки от нас може да се замисли дали това нещо го има в неговия живот. Защото не че споровете са лошо нещо, но много често увлечени в спорове, сега тук ще хвърля една бомба, ако щеше за кръщението на децата и така нататък, фактически ние изпускаме момента, в който да минаваме в живота си или поне помежду си, когато се говориме, да преминаваме и към една практическа част живота си, това, което са правили пуританите и с което са били известни, че нали, освен чистото слово, те са били изключително практични в своите проповеди. Синклер Фъргюсън така също ми направи впечатление, казва много така една книга Християнски живот, в която говори за три крака на един, три крак сто. Доктрината, опита и практиката. Тоест опита, това, което преживяваме с Бога, нали? И практиката е това, което прилагаме доктрините. И казва пак един крак, ако е по-къс, се объркват нещата. И аз така искам да споделя, нали, до някъде има връзка с темата, нещо така. На Мартин Лот Джонс бях чел, те са два тома проповедта на планината. И така, даже втори път ги прочетох, томовете, и в ежедневието си забелязах, нали, как Бог чрез това, което съм прочел, ме води в определени неща. Нали, моята работа е доставчик на определени неща, но пък има и стоки, които взимам от някъде, от други партньори. И на едно място, където ходя за вода, на бутилки, на стекове, и много често ги оставя момчета да ми натоварят нещата в колата и така винаги ги черпа по нещо, знак на благодарност. И забелявам, че в един момент, след един път друг момче решава да нещо да не ми натоваря. Викам, о, така ли, или нещо накриво ме погледна, нещо така. Викам, о, загуби си твоите благословения вече, или пък пак с други клиенти някой нещо ми се. Става въпрос за следното, че това, което, нали, пише в проповедта на планината, че ние не трябва да отговаряме на другия, както той се държи с нас. Това е един аспект на любовта, затова го давам това пример. Ние много сме, често сме склонни да позволяваме един християнин, според мен, трябва да се стреми към едно положение, в което той, неговото отношение към хората около него не се влияе от това, което те извършват към него или мислят за него. И в същото време ние сме склонни, или аз съм склонен лично, да презираме определени групи хора на етническа основа или на каквато идея. Друго, което забелязвам днес, нали, много хора, брат Олег, пазят определени диети или здравословен начин на живот. И за съжаление, част от тях са склонни да презират тези, които не го правят. Тоест, те смятат, че те са правилните. Уточня си, аз съм диабетик, каква е причината? Да. Да, това казвам, част от хората са склонни да презират другите или пък просто... защото те смятат, че те са правилните, а другите са неправилни. И има едно презиране, което е лошо нещо. И аз за това пак отново казвам. Ако ние видиме Божията любов към нас, освен Неговата святост и Неговото всевластие, па ще умекоти нашите сърца. Понякога се бърка, да. Божията любов с толерантността ни спрямо други хора. Смятам, че е хубаво да сме толерантни и хората имат различни разбирания, но когато нещо клони към грях, Не, аз говоря Божията любов, извинявайте, за Божията любов изразена в Словото, както и тия стихове и на Исаия 55 глава. Просто някои хора правят това, да. Бог любов, ние да. Трябва да се обичаме. И правят компромиси с... Еми аз точно... Да.
ето сега за София проект, аз правя много рязки изказвания. Аз извинявам, че прекъсвам, пак аз не искам да вървим в тази посока да изясняваме. Малко се отклоняваме, пак да изясняваме. Въпросът е ние лично за мен, със себе си, да застанем и да кажем, нали, какво е нашето отношение към хората. Много е важно да имаме една правна дефиниция, библейска дефиниция, нали, по тая тема любовта, защото страшно много се спекулира, наистина, което казвате за толерантността. Това се използва, нали, като, например, ето на Запад, до голяма степен, се пробват да затварят устата на християните, да говорят истината за идентичността, за семейството, за греха като грях. Нали, това според някой не е проява на любов, докато библейски поглед, това е проява на любов, защото ти казваш... Защото ти предупредяваш, че това е грях. Ами нека да ти кажа, аз това направо може от цял ден на тема, между другото, да, направим, защото това се сериозен въпрос. Да, но библейската дефиниция за любов, това е да изпълняваме Божията воля, нали, да... И Божия цял. Божия, да, буквално заповедите му, нали, апостол Йоан каза, а това е любов към Бога, да пазим неговите заповеди, или като апостол Павел каза, който обича ближен си, изпълнява закона. Това е изпълнение на това, което Бог ясно е говорил, дефинира как това отношение трябва да бъде изразено на практика, границите на това отношение. Само ще подкрепя това, което каза преди малко за целостта, нали, за това трикракост, че явно това е тенденция в съвременното реформирано богословие, което е много добре. Това е Джо Бик, който е един от най-добрите съвременни изследователи на пуританското наследство и президент на пуританската реформистска богословска семинария, казва по много добър начин тази триада, даже допълно последно като слушах и четвърта част, ум, сърце, ръце, крака. Нали? Т.е. целостта да разберем доктрината ясно, сърцето ни да бъде изпълнено с Божията благодат и любов, да действаме според това нещо, да бъдем мисионерски ориентирани. Нали, Джон Фрейм говори по подобно нещо, което беше в Уестминстър и сега в RTS. Така че се учат те неща на високо ниво сред пастори на реформистските църкви през ветерианско, което за мен е много насърчително да бъдем така на същата вълна, тук да говорим за тези неща. Във връзка с аргумента за това, че трябва да обичаме ближните, без да съдиме, без да кой какъв е и нали да проповядаме. Аз казах думата презираме. Да, презираме. Да, много по-правил. Не, той може едното и другото. Извинявам се. Мисля, ми е, че проповядването, което ни е заповядано да правим, скоро четох един така много хубав аргумент, за който аз лично не се бях замислял, на Джон Оуен, който сигурно знаете неговите идеи според някои крайни, нали, за ограниченото изкупление, особено надявам се скоро да стане достояние и така нататък. Но той дава един аргумент точно знаеки какви са неговите вярвания и как ги защитава според мен брилянтно. Дава един аргумент за проповядването, който аз лично не бях осъзнавал, и то е любовта към Бога. Защото казва човека, който е видял славата на Христос, който е усетил неговите превъзходства, неговото величие, който има неговото дело в живота си, самото това нещо ангажира ума му да говори за тия неща на останалите. В смисъл, любовта и величието на Бог, който човека усеща в живота си, го ангажира по някакъв начин, т.е. да не може да го запази за себе си. Една книга Слава на Христос. Слава на Христос, да. Това, което дискутирате, това ме навежда на 2 Коринтиян 5 глава, 14 стих до края на глава, 21. Там се издига Христос, точността му като Спасител, като Господ. И веднага след това той каза, че ние сме оставени от него страна за посланици. Връзката е идеална в случая. Познавам Бога, и от него страна са посланици към света, в който ни поставят. Но ако ние има сянка за относно добронамереността на Бога,
тогава тази сянка ще се отрази в начина, по който... Това е сега. Става въпрос за любовта на Бога, нали, за неговата добронамереност. И аз преди известно време, тук преди няколко години, обяснявах на един арменянин, който не можеше да разбере как така и Господ не спасява всички. И мислеше, че Бог е несправедлив, ако е така, нали, че няма да спаси всички, които сами искат, сами повярват без неговата намеса. И аз му казах, виж сега, обърни си малко мисленето, викам, я да ги разгледаме малко обратно нещата. Първо пише, че всички са грешиха, нали? Всички са грешиха. И ако ние много претендираме за Божията справедливост, значи, наистина, ако той беше справедлив и крайно суров, трябваше всички да наунищожим. Абсолютно всички. Обаче той, викам, какво направи? В голямата си любов е реши да изготви, да направи план преди създанието на света, да предопредели Христос да дойде, да ни изкупи, нали, и да спаси, не всички, ама да спаси едно неизброимо множество от цялото човечество, нали, вместо да ме остави всички да погинем, всички да отидем в ада. На наш избор. Да, да. Викам, виж колко е любящ Господ, колко е милостив, нали, защо мисля, че той е несправедлив и лош и така нататък. Напротив, обратното е, ние сме лошите, нали, че всички се грешихме и сме по природа врагове на Бога, а той е любящият Бог, който въпреки, че ние го наранихме, че ние го умообърнахме гръб, се грешихме спрямо него, той пак спасява едно голямо множество от нас. Реши да ни спаси. Това е наистина Божията любов. Имам чувството, нали, там където се казва, моите намерения към вас са добри. Като че ли подсъзнателно, да, като че ли подсъзнателно на момент и като че ли, аз пак се вършам на това, като че ли не го вярваме достатъчно добре. Има някаква бариера, или поне аз. Даже една, аз така между другото, Бог много интересно, така ще се поделя, започнах с книгите на Рой Хешен относно кръста, нали, и наш, умирането на нашия. Аз бях впечатлен, защото това за мен беше радикално спрямо това, което съм слушал в църква. Нали, общите неща, които съм слушал. И като четях, и нали, той говори за Божията любов на кръста към нас. И изведнъж ми изникна една много странна мисъл. Като че ли най-трудното нещо, което мога да повярвам, че Бог ме обича. Лично те. Лично мене. Макар че аз вече съм вярвал новороден. И пак това казвам, че е на подсъзнателно. Тук Святия Дух, действието на Святия Дух в нас, според мен е критичният момент, защото, нали, казва, любовта на Бога е изляна в сърцата ни чрез Святия Дух и чрез Него ни можем да викаме Ава, т.е. отношението на нашето сърце. Ни усещаме, т.е. осъзнаваме, преживяваме Божията любов, не просто като някаква сантименталност, осъзнавайки, че в Христос тази любов е изразена най-ясно. Жертвата на Христос. И да, както и Августин говори, нали, че ние го обичаме, защото той е лагата, защото той първи обича възлюби нас, той е Святия Дух. Ни помага да осъзнаем любовта на Бога, да я преживеем и да обичаме Бога респективно поради това. Да, но как ти каза, фактически нашето християнство е и на ниво сърце, т.е. ние не трябва да отрязваме емоционалния аспект. Абсолютно, да. Нали, самия Джонатан Едвардс цяла книга така, написал религиозни чувства и той абсолютно не ги отрича. Каза цялото сърце. Те си чувства и в това е нашата воля изразяваме. Абсолютно. Мен, когато аз чух благовестието, това мен спечели Божието отношение към мен. Към мен, значи конкретно за мен Христос е умрял. Аз бях атеист, абсолютно незаинтересован, просто на един купон на християни ме бяха поканили. Там Господ реши да извърши това нещо, да ме промени сърцето, както каза Езекиил, нали? Но точно тази заинтересованост, после като четах Словото, нали,
където Бог казва, че ще се радва за своите си, както младоженец за, за невяста. Бог не само на обича, приема, но Той се радва за нас. В смисъл, Той навижда в Христос цялостни, завършени нали, в перспективата на прославата и в Христос има огромна радост. Или Христос, това, което казва нашия Господ, Той е за Него, че поради предстояща радост Той преживя нали, тези изпитания, нали, претърпя кръста, позора и всичко това. Нали, т.е. радостта, ние сме неговата радост. Трябва да го осъзнавам това нещо, според мен много важно. Да, чрез... пак се връщаме на нашата тема, че съвдучавайки се в доктрините за Божието съвластие, ние изпускаме тия истини. Просто като че ли ние за момент ги оставаме на страна, защото казваме, дай сега ще обясняваме първо на хората, които са реформатори, дали ние мислиме по еднакъв начин. Чак сега тук аз Спрол това казал, Мартин Лот Джонс казал това. И в това нещо ни се губи е точно този момент да се върнем към, към този аспект на неговата любов. Както много всеки ще каже от вас стихове, нали? Господ казва на, на дланите съм те врязал. Някакси качили, ние сремейки към едното пропускаме тия истини и тия стихове от Словото да стоплят нашето сърце. Аз лично това усещам като... Аз малко връщам този аспект, го връщам постоянно в среща, защото в момента не е идеята да изясняваме армянство или калвинизъм. В момента въобще не става въпрос за това. Обратно казвам, ние, които сме калвинисти и които сме реформирани от богословие, дали в истината за Божието съвластие не сме сръчили, т.е. балансът дали не е нарушен. Точно за мен това е заликане. Ясно, ние знаем, нали, че сме врагове, предоболнени, роботи и така нататък, но всъщност това беше нещо, което мен ме е грабна, което аз профилях в Инстаграм, че Бог ме обича и оттам почнах да чета. И тогава не съм осъзнавала, че съм враг на Бог всъщност. Така че според мен не е непременно ужасно, ако казваме на вярващите, между другото, значи, че има Бог, който те обича. Да, ти трябва да се покажеш, но всъщност не е лошо да им казваме, че Бог се обича. Да. То това е предлагането. Христос предлага себе си. Точно аз пак казвам това, такова е за елата. Христос на всички това казва елата. Има една много дълбока връзка между... Извиня, и при идването Христос при новорождението Бог изобличава. Бог работи всеки по различен начин. Нали? Има едно предварително изобличение, Бог със всеки работи по различен начин. Има хора, които се покаяват без тия преживявания, които са ги имали, Джон Баньян и... Да. Да, да. Има голяма дълбока връзка между това, което казваш, нали, за Божия суверенитет, Божието всевластие, Божията любов, когато разглеждаме Божието предознание. Ние повече говорим за предопределението, за това, че сме предопределени преди създанието на света, нали, но има едно неразбиране специално в България, заради нашата дума, нали, която ни изказва много, не е разбрана правилно, предознанието, нали, което е много по-дълбоко, когато казва Господ, че ни е предознал, той макар го обяснява също, че това предознание по-скоро носи в своето значение на думата, е, че той преднарежда нещата, предварително той ги нарежда така да станат в своята воля, в своята власт, в своето всевластие. Обаче и той преди създанието на света ги е преднаредил така нещата да ни спаси. Обаче се използва тази дума предознание, защото тя има връзка с Божията любов, с познанието, нали, както се казва в Библията, че Адам познава. Адам позна жена си Ева. И Христос знае своите си, той казва, аз знам своите си. Същото значение има тази дума. Христос ни възлюби, нали, той в това предознание, той ни възлюби до край и то преди да сме се родили, преди създанието на света, той ни предознано в това, тая дума се съдържа и идеята за Божията предвечна любов, с която Той ни е
възлюбил още преди създанието на света. Нали? Той възлюби своите си. И затова ни предузна. И затова той, нали, както Адам позна жена си Ева, така Христос позна нас, като той е възлюбени с Божията любов, знайни по име, предварително. И затова пък после казва на онези, които не са негови, махнете се от мен, казва, не ви познавам. Никога не съм ви познавал. Никога не съм ви познавал. Това е пак предопределение. Виж, предопределение, но, нали, има два термина и предопределение, но за да разберем още по-дълбоко какво е Божието предопределение, той казва, които, нали, предозна тях и предопределение. Ами не, то съм срещал с едни харизматици, те казваха предознанието, значи кой ще повярват, а предопределението, кой ще се спасат. Космическата врачка. И почват да говорят, викам, добре, съкратете малко изрите, да се получи просто уравнение. Да, да. Ами те защото разбират предознанието като някакво пасивно предознание. Предварително познание, да, просто го толкова ще повярват. Те казват, че Бог стои, да, пасивно, без да върши, без да има контрол над бъдещето, и казва, той поглежда пасивно в бъдещето и вижда там някой, че някой ще реши да сам повярва, за себе си да повярва, и затова да, казва, да, той ще ме избере мене, и затова да, ще го предузная. Ама Божието предузнание не е пасивно, то е активно, и както казахме, тази дума, тя затова не се разбира, защото на български звучи много непреводима, тоже пасивно. Нали, пасивно звучи. Що е на страница, там философски разсъждения малко. А пък всъщност предознанието може би трябва да бъде сложено в някои от преводите, като преднарежда. Той ги преднарежда нещата, той ги прави нещата. Били прочел, виж тук в новия превод е доста добре казано, 8.28, 29 всъщност. Ага. Това как се мести? Да. Не, 28-29. Да, 29. Говорим за Римляни 8 глава, 29 стих. И които още преди сътворението избра, от тогава той ги отреди да са като неговия син. За да бъде Христос първороден между много братя. Да. А 30 да го чета. Превод. Наверен. Не, не наверен. Това се води нов превод на библейското дружество. Да. 8 глава, 29. Тук дори, нали, по принцип познаване има концепция за завета. Т.е. Бог предварително е решил, че ще ни въведе в завета на благодата, ако трябва да станем богословски, прецизни, така да задълбаем. И това е свързано. Ето, доктрината и любовта винаги върват заедно. Нали? В смисъл, така трябва, това е нормалното нещо, тая цялост. Нали? Юга ли противопоставана, да. Заветната любов на Бога, да, която още от преди сътворението, това е изобилство. Да. Да, а изправо каза нещо, God's kingdom is not Mr. Rogers' neighborhood. Нали, това не е квартална сдирка там. Така че до нас степен си е условно, но от гледна точка на, да, ние знаем, че не били мъртви гръб, mm-hmm, и Бог призовал, без да сме направили нищо, но после има условия, все пак. А, то следва, то, което апостол Павел в Ефесяни 2 глава го обяснява, казва, не поради дела, нали, чрез добри дела, по благодат си спасен, не чрез това, да не се похвалят. Никой после каза, защото сме негово творение, буквално в гръцкия шедьовър, поема в Христос Исус за добри дела, не чрез добри дела, а за добри дела. Нали, както и в проповедта на планината, нали, да вършим дела, които да прославят Отец, нали, да бъдат видими, да прославят Отец на небесата. Но те за възможно следствие, само чрез новорождението, а не някой мисли, че това е рецептата, за да може човек да се спаси. Те са следствието, естественото, нали, естественото следствие от работа на Святия Дух, благодата на Бога в нас. Не случайно апостол Павел говори за плода на Духа. Тоест, това е нещо, което Святия Дух в нас, защото Павел обяснява много добре, че реалното състояние на човека е неспособност. Нали? Дори след новорождение. Да, точно така. Добро, да. Пак Джо Бики го обяснява много добре, като каза за освещението. Трябва да говорите на хората
в три аспекта. Как нещата идеално трябва да бъдат, как реално са и каква е крайната цел. Дали апостол Павел в Римляни 8 глава каза идеално как ще бъдат нещата, какви ще бъдем един ден подобни на него. Нали, в 7 глава описва тая борба постоянна, нали, имам желание да върша добро, но нямам сила, кой ще ме избави. Нали, благодарение да бъде на Бога чрез Исус Христос. И крайната цел, нали, в Откровение 21-22 глава, ясна окончателната победа, нали, и влизането в славата. Когато чуя някой да цитира Ефесяните 2 глава, началото, веднага се сещам за един случай в моя живот. Бяхме в Пловдив да представим новия превод на Брайловата азбука. И там имаше журналисти от радиото и телевизията в Пловдив. И една от журналистките каза, а може ли някой да ни покаже как четел Библията с Брайловата азбука? И стана една млада дама, незряща, прочета от Стария Завет нещо. Обаче тя не беше доволна журналистка. Каза, онази възраст на жена може ли да чете? Посочи една циганка. И циганката каза, дайте ми Ефесяните. Те се насвитат си Брайловите. Дайте ми Ефесяните, каза. Беше подтикната от Бога. И отворете ми на втората глава, отворих ли то и почна да чете от първия стих на там. И аз стоях до журналистката и гледах как слуша. И тази жена, както слуша така, постепенно очите взеха се разширяват. И аз видях как сляп човек отвори очите на зрящ. Защото отклика на журналистката беше, ама това в Библията ли го пише? Точно така. Точно там. Да. Божието слово е силно, мощно. Аз това се разсъждах, нали, много хора с тази заповед на Христос, нали, идете по целия свят и правете ученици, малко така обичат да бият, абе, ние тук сега сме, вярваме, нали, ние сме настроени мисионерски, ама тия тук деца седат само по създалките, нищо не правят, нали, има едно такова наковане на канчетата. Обаче се замислих, че в тази заповед на Христос също се съдържа изключително много, много любов. Т.е. това не е едно механично послушание само на тази заповед. А в нея и ние самите трябва да покажем тая любов, както каза ти, за да отвориме и чрез това да отворим сърцата на хората с помощта на Святия Дух. Изначално Божиите заповеди са дадени от любов от страна на Бога. И същината е любов, и същината, казва, да. Да възлюбиш Господа твоя Бог цялото сърце, цялото душа, всичката сила, нали? И после Христос добавя целия сила. И ближни както себе си. Това е същината на закона и пророците. Нали? Тоест, ако ние вземем Божите заповеди и използваме по някакъв, какъвто да е друг начин, на практика ние злоупотребяваме, действаме точно както фарисеите. Т.е. добрия Божий закон става бреме, тегота за хората, докато се използва в този дух, нали, да изградиш, нали, любовта, да изградиш, казва апостол Павел, знанието възгладява, любовта изгражда. Тоест, използвайки Божия закон, за да покажеш проблема и да покажеш разрешението на проблема, с правилното отношение на съпричастност и на желание да бъдеш полезен, нали, това е нещо, което нали, е правилна употреба, както казва апостол Павел, закон е добър, ако се употребява закон. Той затова Христос каза на фарисеите, ги засече така много остро, им каза, че не са се научили урока и каза, идете и се научете какво казва Господ, какво казва, нали, че Бог, че милост искам, казва, а не жертви. Те бяха научени фарисейски, само законите, жертви да принасят, нали, като роботи. Нали, като роботи, без духа на закон. Да. Нали, повечето случаи, чудеса, които ги описват, те се казват и това беше съботен ден. Нали, това са вършили всеки един ден, но точно това е напрегнато. Това беше съботен ден.
И затова той им каза, идете и се научете на тая дума. Да. Милост искам, казва Господ, а не жертва. За Бога не е важен жертвата, важен е духа, важен е отношението, любовта точно. И че същината на закона е Божията милост, Божията любов. Просто празни обичаи, това в Исаия 1 глава е много добро от 11 стих нататък, където Господ казва, отекчавам се от вашите жертви, досадни са ми, неприятни са ми празниците ви. Престанете заедно с събранията да има беззаконие, нали, идете, нали, вършете добро, нали, освобождавайте един, вършете правда. Нали, т.е. милосърдие, там правът е свързан с доброто, с благодеянията един вид. С това, милост. С да, любовта, точно същината на Божията завет. И в други места аз сътворих света, вие с вашите ръце какво ще ми направите? Тази връзка не се черешова за душница. Се носят череши. Никой не е донесал череш. Аз искам да цитирам един стих, който е във връзка с началото, което момче започна, и според мен избягахме доста от първоначалната на тема. Това е Първо Коринтияни 13 глава 6 стих. И ако имам пророческа дар, да знам всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че и планини да пренесам, а любов няма, нищо не съм. Абсолютно. И тук се сещам за нашето подигравателно отношение към некалвинистите, което именно това в началото му учил, започна с това, говорейки за крайните калвинисти, но виждам в днешно време колко хора, които познавам като калвинисти, всъщност сами по себе си имат точно това, този дух на едно отричане и си казвам, добре, в църквата не сме ли всички ближни? Не сме ли всички направи да имаме любов на мъжда си и после да имаме доктрината си? На първо място това, Педесятника харизматика, ето там е сега събрали на Петър Велев хората. Ние какво? Да ходим да ги набием. Да им набием. Мисъл, просто се превръщаме, ние се превръщаме в едни фарисеи, разбирате ли? Имаме цялото знание, но любов към тези нямаме. Тоест, да, само към нашите си, ама към тези не, тези не бива. Аз не мога да се бие. Днеска е черешова задушница. Православните, трябва да им се подиграваме и така. Не да им се подиграваме, ами точно от любов да им казваме истината. Случая ние въобще не знаем и тия хора при Петър Велев колко са спасени. Не, на въпрос е нашето отношение в сърце. Въпрос е нашето отношение в сърцето, Любомира, разбираш ли? Просто аз за това кам, за това, което говоря, всеки да провери своята сърце. Не е въпросът да ги изясняваме в момента нещата. Значи, трябва да разграничим ясно атака на доктрината, на лъжата, на нещо, което вързва човека. От отношението към, да, прав си, Олег, това е много, много важно е това нещо, да го, винаги да го помня, защото аз признавам, аз съм до голяма степен страдал от тая слабост, нали, и в много неща продължавам, може би се боря с това, има нужда от Божията благодат в това отношение. Понякога ми се губят границите, гледам да помня това, че трябва да такувам слабостта на учение, на идея, нали, да бъде освободен или спечелен човек, ако имам това разбиране, нали, че е бил в това, но не винаги, за съжаление. Това, че това трябва да стане с любов. Не, така е. Като един човек да чуе идеите, които са примерно противоположни на твоите, да. Ти трябва да станеш приятел с него. Точно така, приятел, абсолютно. За да си позволиш ти да атакуваш него, да точно като си ще трябва да се обратно. Така. И той да може да си отвори ухото и да чуе. Абсолютно си прав. Ти знаеш ли, че май си прав, не е приятелю, и да има вече някакъв диалог. Иначе ние като си ходим със стената към тези хора, то какво да им говорим? Те няма да чуят, ние ще им говорим назидателно и въобще никаква комуникация няма. Абсолютно. Аз това казах, че в заповедта на Христос за учениците всъщност се съдържа изключително много любов. Малко не се изразявам правилно, но разбирате какво искам да кажа. Да? Или по-скоро без любов тази заповед всъщност е празна. Аз и това нещо разбрах. Много говорим за любов, обаче аз не мисля, че всички разбираме по същия начин любовта. Точно това говоря за дефиниция. Идеята за любовта е библейска. Ако не вземем дефиниция какво означава любовта от Библията, го взима от света. Да. И това означава, че
зависи в момента какво е състоянието. Това е нашето разбиране за любовта. Ако ще говорим за любов, трябва да си изясним какво означава по библейски. Точно така. Какво означава това? Да мислим доброто на човека. Кръгово въртене. Аз питам какво е любов, ти ни казва Бог и любов. Това означава това. Според мен да мислим доброто на човека и да му казваме и неприятни неща. Така е. Удобни неща. Така е. И любовта е дефинирала словото, закона му дефинирала словото. Разни шарени хора, какво да кажем, да, Бог ви е създал, да, ние ще ви приемаме и ми хубаво така. А не по-добре да кажем това, което правите от грях, което ще ви доведе до погибел. Но и това е любов към тези хора. Ако Библията казва това, че това е по-добре да правим, добре. Тя не казва, защото тогава не е имало такова нещо. А, как че не е имало? Павел как говори за тях, само... Аз мисля, че Библията много ясно дефинира какво е и тогава на практика ще знаем какво трябва да правим. А не това да се говори. Не е имало такова нещо. А, не е имало такова нещо. Може ли неща да има подобно? Е, може да, не знаем, да. Там било преобладаващия стил на живот. Значи, но освен дефиницията, пак говорим, ако ние разберем колко Бог ни обича, той самия Христос го казва. То, което му е простено, той много прощава. Това е абсолютна истина. Любовта на Бога е изразена в жертвата на Христос, приемането, възстановяването. Нали, дефиницията за любов е ясна в Божието слово, в закона и ясно конкретно казва какво е недопустимо да правиш, нали, и какво си насърчен да правиш, казва. Ако някой знае да прави добро и не го прави, т.е. активно, проактивна позиция да правиш добро, нали, това, което пак Библията дефинира като добро, и грях, нали. Ако не го правиш. Но един... Тогава какво е любовта значи? Изпълнява закона. Ти ако имаш дефиниция, да, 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 да. Ама закон е, то е задължение. Да. Може да бъде изпълняван и без любов. Как може да бъде изпълняван без любов, ако закон е любов? И какво означава тогава? Ако това не изпълняваше според закона, тогава не обичаш. Има фарисейски начин за закона. Но ако, как тогава, това съм смисъл, как можеш да обичаш неприятелите си, като изпълняваш закона спрямо тях? Любовта не е някакви хубави емоции и чувства. А със сигурност? А тя е практична справедливост и милост. Да, да. Справедност. Обаче, фарисеите претендираха, че изпълняват закона. Господ ги конфронтираше директно, многократно. Да, тяхто разбиране за закона беше... Да, те на практика обременяваха хората, вместо да ги освобождават. Да. Нали? Те ги обременяваха, налагаха им стандарти, които каза, и те не могат да носят. Да. Нали, човешките традиции, това също го има по отношение на разбирането на закона. Някакви човешки такива капризи... Интерпретации. Да, интерпретации, как трябва да се прилага. Свидетели сме били на... За употреба с Божия закон, как хора го използват за лични облаги и така. Така че нали, това е важен мотив, любов като мотив и посока нали, по този начин да се изпълнява закона. Добре, тогава как на практика, тогава да обичаме тия хора, които се бият, там им не харесваме. Един от аспектите и е милост, състрадание. Ако те са... Това си говорим с Ники, докато идвахме аз между другото, като... Това при мен е много голямо чудо. Аз ви казах, аз тръгнах от няколко книги и в продължение на вече 12-13 години от книга на книга Бог ме води към реформаторското богословие. И понеже много свалях неща от руски сайтове и един си беше направил свой сайт, на който си беше събрал книги и казва, да знаете, предупреждавам да внимаете за следното. Когато разберете тия, защото това са много хубави книги, нали? А когато прочетете част от тия книги и разберете много неща, вие ще се почувствате, че сте нещо повече от хората около вас. И аз минах и Ники каза, през тази гордост сме минали, може би всички, които сме... Кейдж, стейдж, калвинизъм, това сме го минали май. Да, даже аз по това повече споделя, нали, че книгата, която всъщност ме капитулира отношение на реформаторското богословие и предопределението, беше на Артър Пинк за Божия суверенитет. И той в тази книга, нали, има, в началото казва, даже в задната страница беше написано на обложката, че на корицата, че понеже много дълго време се е проповядвало за човешката отговорност, сега има нужда много дълго време се проповядва върху Божието съвластие, за да се постигне баланса. И по този повод това е точно пък връзано с това, което пак днес. Въпросът е да не изгубим баланса. Да. Това е допълно, че в днешно време много хора свързват конфронтацията с липса на любов. Това е моят проблем.
тук не се случва, съжаление, в България. Няма за мен дързостни проповедници, които да излезнат, да кажат. Нали, не казвам тотално, че няма, но липсва дързост да излезе да се каже, този е лъжи учител и така нататък. Всъщност, Макартър, примерно, излиза и казва, Джо Олстин е лъжи учител, той го прави точно от любов и към него, и към неговите последователи. Това за мен е любов. Други хора ще кажат, този разваля мира и така нататък, така нататък. Не, защото се казват се истини от Божието слово и се казват просто директно. Според мен трябва да има компромис с тези неща. По отношение на прайда, значи това, което според мен нормалното и правилното да се направи, да се заяви едновременно на тези хора. Това, което вършите е мерзост пред Бога, която ще, наистина ще доведе до наказание, ако не се покаяте. Бог приема, ще приеме вашето покаяние, нали, и ще ви обнови чрез Исус Христос, защото Той е достатъчен. Исус Христос, Той, който променя живота и може да ви даде нов живот. Аз имам приятели, които са били геови, между прочим, сега си имат семейство и са абсолютно освободени от това. Така че Божията благодат, Исус Христос, Той, който трансформира, може да го направи. Така че това според мен се изразява любовта към тези хора, да им кажеш истината и да им кажеш разрешението на този проблем. Бог мрази греха, но обича грешниците. Мисля, че това е много... В крайна сметка фадал ще бъдат грешниците, няма греховете ми само. Това имам предвид. Искам да поставя под въпрос термина крайен провинзи. Не го приемам точно това, аз не го приемам. Сега, когато бях млад, средите, в които се движихме, смятахме, че съм калвинист. Калвин? А, как? Ти не вярваш от падането? Ти си калвинист. Да. Нали, такива неща. Покрай младежите. Аз си казвам, абе, може и да съм калвинист, да я знам, ама това го пише в Йоанна. Бях научен на Исус първо Йоанна. И там казва ясно Йоанна, че сме Божията ръка и Христовата ръка и това ми пази. Един бургар спас те. Дали? И като стана така, аз продължих да се развивам в Софкър, чета Рой Хешън, други сериозни автори, пак ако падне първата ни книга на издателство на човек, беше познаването на Бога. Това беше книга, с която започнахме. И развивам се в тази насока, нали? Така стана, че от Америка се върнаха някои бивши армяни, които станаха калвинисти. Имах подкрепа. Руменели. Да. Към мен това самият термин калвин е нещо условно. Той калвин е... Чакай само да се развие. И какво стана? Почнах да уча сериозно богословие. Милърд Ериксън ми беше учебник. Когато стигна до обяснението на калвинизма, там той говори за суперлапсаринисти, суперлапсаринисти, меки калвинисти. И аз сега чакай да им показва всеки от тях. И познайте как бях квалифициран с моите знания. Мек калвинист или арминянец. И аз взявам. Това много ме смири да проуча нещата. Добре, продължи да чета някакви сериозни книги и разбрах, че в България повече от 80% хората са дори арминяни. Абсолютно. И това ме стресна яко. Ами, може и православните да бъдат. Православните също. Дори сред протестантите може би. И излезе една книга от Старозагорско издателство. Режа Ролсенко, арминянското богословие. Арминянското богословие. И стана така, че нашия пастир, когато моите момчета казаха, той не говори вярно, той говори като калвинист, обаче заявява пред обществото си, че е арминянец. И нашите дигнаха ръце. Оттам. Еди опрел? Да. Чакват да говори като калвинист. Аз не съм чул, другаде не съм чул проповед върху ограничения изкупления, освен от него. Аз скоро се заслушах една проповед. И го декларира съвсем ясно. Ограничението и изкупление от Яне. Чете и казва,
Аз не вярвам в това, но ето, че тук казва така и трябва да повярвам на Ватя. От тогава много вода изтекла и забравя, може би, не знам. Аз скоро слушах да знам какво правят и просто... Нали, окей, са жени да повярват. Да. Аз имам един въпрос, между другото, това, което Филип казва. И според мен това е един много сериозен проблем, върху който християните трябва да се замислят. Аз лично съм от едно, не знам ли да нареча църква, едно служение, да го кажем така. Общество. Да, и опитваме се да бъдем църква, поне в последните години така, малко по-сериозно. Но аз лично... Това ще го развалите. Може би, това да се опитваме много. Въпросът е, че аз в моето израстване в Бог съм минал през от крайното ариминианство, сега не искам да се определям точно. Знам, че виждам само сянката на Божията слава, както казва Оуен. И в този живот никой от нас няма да види повече, това са негови думи, аз го приемам. Но имах едно израстване. И имах периоди, в които тези, които вярваха различно от мене, дори може би не бяха и християни. Различно, в смисъл не много различно, а малко различно. Примерно, ако съм имал арминиански уклон, знае, калвинистите бяха супер объркани хора, или сега вече се старая да не е така, или сега ако обратното, но основен проблем, това, което той каза, ето там с някакви хора, които се събират, не знам какви са. Сега не е въпросът прайда или не знам си какви, или изгубените грешници. Това е, че понякога между самите християни, между нас, които изповядваме един отец, може би с някакви, сега не знам дали мога да използвам думата, приемливи различия, но има едно нещо, което Григорий Богослов казва, което на мен много силно ми направи впечатление, като четох преди години. И знаем, че още тогава имало борби и ереси, които са определени като ереси. Но имаме хора с по-различни схващания, които казват все пак накрая повече е това, което ни обединява от това, което ни разделя. На Василий Велики има едно хубаво изказване за сегашното състояние на църквата. Той определя като флотилия от кораби от една армия, които попадат в мъгливо и бурно море и накрая, понеже не виждат ясно, почва да се бият между себе си. Нали, много така хубави. И накрая основният проблем днес на християнството и не знам, е, че накрая между хора, които може да се наречем брати и да се прегърнем като такива, ние повече се дърляме за неща, които аз не казвам, че не са важни. Те са много важни. Но губиме нещо много по-специално, може би. Казвам го, защото на мястото, където съм, ние, въпреки че имаме вече някаква изповед или кредо или не знам, но пък има хора, които и през годините съм виждал хора с крайно различни схващания, ако кажем тия две. Но Бог е използвал много силно и двата вида хора в живота ми. Наистина много силно. Аз лично Бог е засвидетелствал силата си, волята си в живота ми чрез тия различни хора. И знам, че са християни. В смисъл приемам го и ги обичам. Защото понякога, нали, това, което е практическата любов за нас, първо, който не обича брат си, който е видял, може да не обича Бога, който не е видял. Това е ново предание за любов също, което ние трябва да имаме на тази. Так, кой е мой ближен? Кой е мой брат? Естествено, има неща, от които трябва да се разграничавам. Аз не го отричам и не може да имаме толерантност, както каза госпожицата, към всичко и към всички. Има граници, от които не може да се излиза. Но в тия граници все пак явно може да има вариации. Аз като говориш това се сещах всъщност и защо споменах на Марти Лоен Джонс проповедта, неговата проповед върху проповедта на планината. Той казва, първо не можеш да, защото много хора обичат да задаваш теготливи въпроси. Баса, трябва ли да вървиме, трябва ли да си оподаваме бузата? И той казва, не може така. Не може да извадиш един стих от тая проповед и да го тълкуваш без да започнеш от самото начало. И първият стих какъв е? Блажени нищите по дух. Аз, понеже нали, към руския имам афинитет, думата нищи на руски е просяк, човек, който стои на улица. Той е нищо, той е всъщност.
нищо имащ, нищи. И представя си един такъв човек, който, аз съм го казал и друг път, но много ми харесва този образ, който ти стоиш на улицата, нямаш нищо, на колене си застава едва ли не и само протягаш ръка и не гледаш, защото те е срам. И ако ние станаме, и ако ние сме такива, няма да има това високомерно отношение, т.е. състраданието и милостта, което си говорим, че са аспекти на любовта, те ще присъстват в нашия живот. Но затова пак е, отново е необходимо разсъждение, защото малко банално звучи, аз и на много хора отстрани го обяснявам. Викам, Свети Дух действа чрез истината, но за целта ние трябва да се потрудиме и да четеме и да размишляваме, да оставаме, да отделяме време да размишляваме върху тези неща, за да може Свети Дух да има плод в нашето сърце. И друг аспект, нали, на любовта е уважението. Аз това щях да дам пример, нали, Спърджен на практика наследява църквата на Гил. Джон Гил. По негово време той има големи спорове, всъщност не директни, но те го плюват яко. Един е Джеймс Уелс, другия е Чарлз, без значение. Единия е и пастир, и в същото време има и християнски вестник, който там се публикуват статии, те спорят, другия отговаря. И какво исках да кажа, че самия Спърджен още на младини, нали, си е взел коментарите на Гил, отделно когато, нали, неговия син пораства, той казва, поръчайте му един хубав, не много скъп екземпляр от проповедите на Гил. Към този Джеймс Уелс, който все пак ще използвам този термин край на кълбани, си го напада постоянно в този вестник. Той се отнася с едно много голямо уважение към него. Сещам се аспект на любовта. Сега на Джон Пайпер съм чел, има една серия така биографични книги върху личности. Той говори за Джон Нютон. Нали, има много коментари, че Джон Нютон, това му е било слабостта, че в някаква степен той не е много минал в много големи спорове за определени доктрини. Но в същото време пък това, което му се признава на него, че той първо е бил, така да се каже, като доктор хирург на човешката душа, на сърце, т.е. всичко това, което той е преживял като падение и като милост, която е получил от Бога, той е писмата, които, нали, са издадени, показва, че той е бил сърцеведец и помагал на много хора със съвети. Нали. И последното друго, което се сещам, нали, даже Ники ще каже сигурно повече, е един на Хенри Булингер. Т.е. той е бил човек миротворец. Това също е аспект на любовта. Да, е интересно това, като каза момче. Значи, ако погледнем отношенията между самите реформатори от първото, второто поколение, несъмнено те са като палитри от разбирания смисъл. Те не са били 100% съгласни за всичко. Обаче са старали да пазят единството и да ходят заедно, да. Нали, спорили се, всички знаем за дебатите между Лутер и Цвингли по отношение на реалното присъствие или отсъствие на Христос в Господната Песа, как всъщност става някакси по средата, нали, да седи в цялата тази история, но ако погледнем кореспонденции, запазени, нали, до нас, виждаме топлото отношение на реформаторите, например, начинът, по който Калвин и Буа и Бюцер, Мартин Бюцер са си кореспондирали, или кореспонденцията с американските епископи и така от Женева и така. Просто има много ясни свидетелства, че те не са очаквали да бъдат единодушни на всяка точка и запитайка от доктрината, за да имат отношение, християнско топло отношение един към друг и да върват и да служат за нас. Сетих за диафората, нали, която според мен е много ценен принцип. Единство в основните неща, свобода, второстепените във всичко, любов. Ми служи един Уитфилд и Уесли. Да, в смисъл, да. Уесли го е нападал доста сериозно, докато да. Уитфилд е това е проява на любов, уважение. Да, в крайна сметка Уесли е произнесъл там от гробно слово, е погребал Уитфилд. Но всички знаят. Интересното е обаче, че когато вече Уесли е на вирачка, идва един журналист, да го интервюира, и журналистът е кавинист. И му задава въпросите по пете точки на Тюрипа. На всички тях Кавин
Вестник, който му предстои за срещна с Господа, отговаряха като калвинисти. Да, така. И както така, да минуваме всичко стават калвинисти, да бъдеш чрез живот. Журналиста отговаря, ами пастирю, с вас няма никакви противоречия. Да. Сега въпросът е дали това журналист не е бил мек. Мисля да е, пак е в клуба вътре. Интересно е, че автор на тази книга, за биографична книга, за Лесли е арминянец. Който го описва това? А, Джон Полък ли? Джон Полък. Интересно. Полък, да. Това е интересен момент, само това имаме така шега, че ако не в този свят, то в бъдещия добродените арминяни стават калвинистички. Стават калвинистички. Ами, аз така в отговор на този въпрос тук за нашите братя, нали, от другите деноминации. В Бургас там работя с една група християни, които също са много различни. И в работата с тях, нали, видях нещо, че ако цитирам Калвин или някой реформатор, кой, те скачат. А тук няма да ги слушаме тия работи. Да, викам си, молих се, викам добре тогава. Почвам да цитирам Библията, словото, само словото. Сола скриптура. И ги успокоих по едно време, нали, викам, защото те вече на нощ видяха, че аз не съм като тях проповедник, нали. Те обикновени вярващи, нали, но усетиха, че аз им проповядвам някакво друго учение, едва ли не. Не което, и те ми казаха, ние си имаме нашите учители, какво интернет, тук ги слушаме, нали, Максима Седмов, те са не. Това са, вика, нашите учители. Викам, вижте сега, братя и сестри, викам, ние сме християни. И върховният авторитет, който трябва да признаваме, е Словото. И аз тук няма да ви проповядвам, викам, Калвин, реформатори, други, Лутер и така нататък. Аз ще ви проповядвам Словото Божие. Ако вие нещо видите, че това не е от Словото, тая доктрина или това учение, или което ви говорим, или... Доказвам ви чрез Словото. Ако ви ми докажете чрез Словото нещо, че аз не съм прав, приемаме, което казва Словото. Вече тук съм аз, викам да ви проповядвам с любов Словото Божие, обичам го, нали? Ще се спазва мира, любовта между нас. Обаче компромис със Словото не може да правим, ако сме вярващи, ако сме християни. И затова, нали, и те се успокоиха. Сега четеш от Калвин, продължавам, да. Не им казвам, че от Калвин ограниченото изкупление или че, нали, има предознание, предопределение. Има го, вика, вижте, тук пише Словото, така казва апостол Павел, примерно, или тук се казва Словото така. И те мълчат и няма къде да мърдат. Има... Така че това също е една идея, нали, практична, говорим за практичното приложение. Нали, с много любов да им покажем истината. Дори аз им казах, вижте сега, викам, не гледайте на мен като на някакъв враг или някакъв, който иска тук да ви налей главите някакво друго учение. Ами пак от Словото, викам, Деяния на апостолите, там мисля, че 18-та глава беше, се говори за един Акила и Прескила, нали, които придърпаха Аполос ли, кой беше там един, който беше един дързостен проповедник, начетен, учен, нали, и проповядваше по синагогите. Обаче Прескила и Акила така с много любов го придърпаха и казва Библията, Деяния на апостолите, и му представиха по-право Словото Божие. Аз съм тук, казвам, дали малко да ви задълбоча, да ви кажа още нещо върху Словото Божие, от всичко това, което вие сте чули и продължават да слушат по интернет. Сега, вие знаете, има какви ли не учения, проповедници и така нататък. И затова викам Словото Божие. Има един момент, който не трябва да забравяме, че
е, както спомена Джон Оуен, на практика, аз забравих да взема пак брошурките, които ги бях направил за него, че преминаваме страдания, за да може да се изкристализира тази любов също, и това са страдания към другите, за което говорим. Те са от всякакъв род. Къде физически, ако щеш, кажи, на някой жената може да му е трън в плата с определени неща. Неща, които да, семейни или пък примерно децата му не слушат, в един момент не искат да ходят на църква. Това са все изпитания, които ни карат да заставаме на колене и да търсим неговата милост, и тогава започваме да ставаме по-меки към... То не случайно казва, че най-добрата книга на Джон Оуен е точно Славата на Христос, след като всички тия неща преживява със смъртта на децата си. Това е най-така през огън, като мина човек. Така, смягчава сърцето. Всичко съдейства за добро на тези, които обичат Господа. Калвинизма в същността си е абсолютен враг на арогантността. Значи, да. Ако разберем правилно, нали, това като добра новина, като наслада на сърцето, тая Божия любов и суверенитет и така, просто естественото нещо е да се, като се наслаждаваме, да благодарим и да се налягаме пред царя, да не са... да не ставим брутално арогантни спрямо останалите. Защото в крайна сметка Господ е благоволил да ни разкрие, не заради наши заслуги, да не сме станали с тия убеждения, защото сме най-умните и най-великите. Да. Това да. Е пак Божия милост, точно така. Това е уникално, чиста милост, чиста милост, нищо повече. Не сме достигнали с нашия ум. Точно. Защото повече сме нахранени, и това е лошо, че ние в началото сме нахранени с буклуците. Да. Айде, малко силно се изразявам, но да. И сега трябва диета. Сега страда. Силна храна, как ти казва Фюрер Карлсон, по-скоро спокойствие, само спокойствие и силна храна. Здрава така храна, здравословно. 2005-та година направихме първата такава реформаторска сбирка в България. Ага, приуч. Беше 2004-та. Беше обаче той ни изгони, защото от 20-ти съзгон ти сме, че не може да пуска такова събитие в църквата. Се преместихме при Живко Тончев, той ни прави. Точно така. Там тази тема беше една от централните неща, защото знаехме, че калвинистите се атакуват с това, че не благовестват. Така че разгледах там на Бакстър старите, призив към... която взех от Пайпа, книгата на Джея Пакър. Той има много хубава за калвинизм, за... благовестие. Не, пуританството. Бакстър, като отива в Кидърминстър, среща тук-там по някои улица християни. Когато след 14 години се тръгва от Кидърминстър, има тук-там по някои улица хора, които не ходят на църква. Дай ме пише, че по колоните се опират хора, които са кирка пяни. Да. А след като си тръгва, хората пеят химни. Да, кажа 600 човек. Това е най-великото при Бога. Много хора ще казват за Бакстър, че има изкривяване в доктрините. Пак се връщаме на същото. Обаче този призив на руски не обръщено е към неповярвалите, към невярващите. Да. Не обръщено. Или пък, тази книга, която е, как беше, връзка с това, което ни очаква един ден. Изключих. В смисъл, как те насърчава да гледаш на небесните неща, нали? Аз съм почвал някой път, даже не съм довършил, но само началото толкова ме вдъхновявало. Това пак се връщаме с цялата тема за пуританите, нали, която е нашето събиране, че не че не трябва да оказваме грешките на тези хора, обаче трябва да видим Божието действие в тия пръстни съдове и да се зарадваме и да го вземем като пример. Няма непогрешими хора. Да, Бакстър е ходил по всички къщи.
Да, да. Да. Даже казал, ако нямаш средства за втори човек, който да ти помага, ми вместо да ядеш кашата с мляко, ще ядеш с вода, ще се лишаваш само и само да, да може да, да си в състояние да поемеш толкова много хора, които да ги един път годината поне да минеш през техния дом. И това наистина е било страхотна практика. Минало е и главата на семейството, ако не си вършил както трябва отговорностите, той го е устно искал да обещая, че следващия път, когато мине, нещата ще, ще бъдат променени. Сменото катехизиране. Еми те Лони и Бакстър всъщност май са имали доста противоречия, мисля, че. А в същото време и двамата са били, в смисъл за, за Олън е ясно, а за Бакстър не съм сигурен, бил ли в Уестминстърската? Той не е бил. Но без значение, но въпрос е, че са имали. Комбинат са комбинишани. Редови и редни. Действава на место. След това става в армията. Как се казва там? Капелан. Капелан в армията става. След това по всеки ден. Много благодаря. Ние просто ще трябва да тръгваме. Много полезно. Просто, че е хубаво да се насърчаваме фен към чистата доктрина. Ами хапана да има. Над пуританите. Поне ние това се стараем там, където работим, да, да наставляваме хората и първо себе си. Много от нас се възхищаваме на пуританите. Наистина, освен тяхната чиста доктрина, да се стараваме да следваме и начина им на живот. Така е. Защото това също е много голям и важен аспект от нашето християнско служение. Не е само. Така че Бог да ни благославя със сила. Да. Бог да бъде с вас. Хубав ден. До нови срещи. Благословение. В общи линии, да. Много се радвам, че се събрахме. Много ясно. Абсолютно. Ами, аз съм си мислил, нали... Не, да, аз съм си мислил, че, нали, то мисля, че точно там са запознали Уесли и Уитфилд на тези, така наречените, читални, където, предполагам, че са и хапвали. Тоест, аз си мислих, даже няколко пъти го писах, но аз на моменти малко се отчаивам от... липсата така на отклик, когато така предложа такъв... Ти не си разбрал това, за това има маса. Като има маса, ще има кой. Не, преди, че ние може периодично да се събираме, без да има нещо супер толкова организирано с тема да е тук. Може в книжарница да събираме просто точно на... Тази тема са тук, или... доста също е така. Джош Монтел пише книга «Новата толерантност». Да, Родули каза за това, че е преход към нова нетолерантност. Но ако искате, може да видим по-нататък такива неформални събиране, не защото да сме всички, може да са 3-4 души, 5. Пак може да така, както обяви сега. Да, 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 да. Защото аз лично виждате как се получава, аз като има нещо по-дълго и на момента ми се случва да, не знам, някаква реакция на мозъка ми, блокирам. Докато е, като дискусия ми е, ми е малко по-друго. Благодарим за поканата. Е, аз много се радвам. И се надявам от тук натам вече да, да има ядане, че е редовно. Да. Еми... Не само с... Ами да няма на само ли? Да е само с хляб, и с други работи. Трябва се пак. И с други работи. Виж какво, тук ще се хапне, ще почне кафенце, нещо сладечко, после мога да решим да... Суленки, после да отиме на друго място. Постепенно да раствора да гляда.